Аде, значи докато ни хване и жена няма да стане работа. Сега и някой работи. Ето разбирате, аз много не съм Дай да му сипнем малко вода пред. Как е да махнем тези листа? И турците трябваше да... И така се слага, бе. Аз като и не нося торта. Става така. Сега. Абе, табелката... Айде. Пускате до високо сега. Браво! Застанете да ме снимаме. Айде сега факти и документи. Факти и документи. Малко насаме латите. Ами снимахте си ли? Не сме снимали още. Добре, тук да се види. А, така. Аз на власт са тихи не такива. Сега го насърчи. Табелата няма да е табелата ги. Е, табелата. Да. Тя беше наша колежка. Да. Царево. Виж хия лаки тук. Чакаме. Само ще спрем тука. Еми, те са там още. Ей, сега ще дойде. Да ги чакаме ли? Половин час ще стоите тук и хубаво. Айде, погледни, Ванче. Да, правилно. Само за секунда изчакай да снима. Да ви кажем добре дошли. Ние, които ставахме рано, защото нашите лекции започнаха в 7:15. Ние, които се възнахме, за да седнем на първите редове. Ние, които ставахме в прави, когато влизаха нашите преподаватели. Ние, които завършихме преди 40, а някои преди повече от 40 години. Дойдохме, за да се поклоним на нашата алма матер. Дойдохме да чуем и ректора на нашия университет. Какво ще става от тук нататък? Що не се знае какво ще става? Позволете ми да ви представя първо. Ректора на университет професор доктор Асен Златаров, професор, доктор на техническите науки Петко Петков. Няма да оставим това. То така е тръгнало тези. Без книжи е така. Щом имаме 50 години, 50 години е една абсолютно зряла възраст за университет. Позволете ми да прочита един поздравителен адрес от възпитаниците на ВКТИ, университет професор доктор Асен Златаров, Бургаска Битост, 1973. Уважаеми господин ректор, ние, приетите за студенти през далечната 1968 година, поздравяваме вас и цялото ръководство на университета по случай 50 годишния юбилей. Ние, които завършихме преди 40 години и създадахме голяма част от технически и икономически потенциал на любимата ни татковина, свеждаме глава пред нашата алма матер. Желаем ви завладяването на още по-високи върхове в образованието и науката. Нека дипломите, издавани в университет професор доктор Асен Златаров Бургас, да отварят много врати и да бъдат гаранция за престиж и просперитет. Нека кадрите, завършващи нашия университет, да носят винаги в себе си иновативния дух и слънцето на Бургас. Випуск 1973 година, 7.12.2013 година. Давам думата на ректора на университета. Смятам, че не по-малко и аз съм развълнуван от вас, защото с
няколко години съм и по-възрастен от вас, защото съм по-стар Митушка. И тук има и хора от първи. Така че това ме поуспокоява малко. Трябва да ви кажа, скъпи приятели и приятелки, че университетът вече е в съвсем друга форма, както на обучение, така и на научно-изследователска работа. В такъв смисъл. Конюнктура уважаеми гости, ще разрежем тортата, а искам да ви кажа, че тя е подарък за всички абсолвенти от семейство Генчеви и семейство Бакърджиеви. Аплодисменти за което! Затова, нека те да разрежат тортата. Условно, няма да режете нищо. Хайде, майно! С снимките.